Ето ни на най-красивото място от Национален парк Плитвички езера. Мястото, където отдясно се спуска най-големия водопад, не само в района на езерата, и в цяла Хърватска, Велики Слап, 62 метра височина. Там, където той се влива с тази поредица от водопади, които идват от последното езеро Калуджеровац. Това е мястото Саставци. Тук водите на езерата и водите на водопада се сливат, за да дадат началото на река Корана. Река Корана, която има 134 км дължина и продължава в юго-источна посока. След Карловац Корана се влива в река Купа, а река Купа я отвежда към Сава. И както знаем, при Белград река Сава се влива в Дунав, която я отвежда в Черно море. Ето от тук, приятели, от тук тръгват водите на река Корана, които след 2070 км се вливат в нашето Черно море. Саставци, Велики Слап, една перла в короната на Плитвичките езера.